Няма никакво значение колко висока заплата вземаш, ако всяка сутрин казваш "Добро утро, шефе", и сега ще ти кажа защо мисля така. Да предположим, че вземаш дори 10 000 лева на месец и какво от това някой друг решава, кога ставаш, кога ядеш, кога можеш да си вземеш почивка и дали изобщо имаш право да кажеш не. Заплатата е просто красиво име за подчинение. Колкото е по-голяма, толкова повече се страхуваш да не я загубиш. Истината е, че истинската свобода не идва от това колко висока заплата взимаш, а от това да можеш да определиш сам днес дали ще работиш, колко ще работиш, откъде ще работиш, с кого ще работиш. И е факт, че всичко това не се случва от днес за утре, но пък с постоянство и усилия всичко е възможно. Ако искаш да излезеш от тази игра, не чакай някой да ти даде свободата. Започни да я градиш сама. Пиши ми свобода и ще ти покажа откъде да започнеш, точно както аз го направих. И да, дори сега, докато още казваш "Добро утро, шефе",